Сега другите теми. Втора поредна неделя полицаи, служители в затворите и представители на Левия Раковски се събраха в градинката до МВР. Седмица преди насрочения голям протест, те продължават да настояват за навременно изплащане на парите за облекло и консумативи и по-активен диалог с институциите. Искат и среща с премиер. Рехави бяха редиците на служителите на реда на генералната репетиция за големия протест на 7 ноември. Според официалната версия, защото били събрани само хора от Югозападна България. Отказът от по-нататъчен протест на антимафиотите от ГДБОП ден след първия протест миналата неделя бил само инициатива на двама от членовете на управителния им съвет. Нямало и натиск от шефовете по места с декларации да се гарантира неприсъствие в центъра на столицата следващата неделя. Нямаме твърда информация за такова нещо. В момента си извършваме наши проверки, опитваме се да установим каква е точната истина. Имаме информация, че наистина се е внушавало и е бил облекчен реда, по който са били подписвани тези декларации. Принасени са примерно от взводни командири, от началници, от заместник директори в някои дирекции, но... Малко по-страни от полицаите, но също толкова категорични, че проблемите им спешно се нуждаят от решение, стоях и от синдиката на служителите в затворите в България. Аз работя на 24-часово дежурство и от това 24-часово дежурство ми се зачитат заработени 20 часа, а мене ме задължават там да стоя по 24 часа. Къде отиват тези 4 часа реално? Ами никъде не отиват. Ние ги подаряваме на държавата. Натрупана в годините отпуска липса на предпазни средства, когато се налага лично да претърсят затворници, закъсняващо с месеци работно облекло, липса на санитарни възли по постовете, недостатъчен брой служители в затворите са минимална част от проблемите. Отряд рецидивисти са 80 човека и най-лошото е, че са разположени на два етажа. Представете ли си на два етажа разположени килии, как аз сам мога да упражнявам надзор и охрана на тези хора. Още за условията, при които работят служителите на затворите, гледайте утре вечер в новините на BBT.